Паякът, ловец самотен, на топетия вид стопанен, е втренчил в мен окото седно. Оловен воин в сив мундир, натам с червена роза кани, а тя кикоти си кокетно. Паякът авторитетно викна: оркестър, свири валс отново! Оранжев трон от някъде извикна и злобно забръмча над нас. Каква досада! Не съм готова. Розата потропна нервно с крак, ядосано си тръгна да излиза. Оловният войник унил премигна, но тръгна си с осанка горда. Някъде напред бе вперил зор. В далечината май вулкан извигна. И странно, замери се ми на бор. Събудих се от грохот на преминаващ влак. Огледах се около мене, пълен мрак и тих китарен звък. Мелодията е позната, май това е сън, или внезапно си включил стария грамофон в филера до вратата. До прозореца отидох и надникнах. Навън видях разкош, небето пурпурно-розово с нюанси на сиво. И всичко това посред нощ. Странно, но много красиво. Какво става тук? Виртуална реалност? Космически шум или просто фантазии на един болен ум? Будилникът звънна, излетях от теглото и се сресах в час. От огледалото гледа моето строго напрегнато аз. Потеглих стремглаво в проливния дъжд и така изведнъж чух светът да нахлува с трясък в колата. Раздруса ме здраво. Ежедневна заблуда, реалност до болка, живот по принуда, виртуален затвор. И тогава усетих съвсем ненадейно миризмата на Бог. Погледнах навън, инстинктивно, спонтанно. Светът бе обагрен в чуден декор. Небето ме гледаше единолито и гриво. Пурпурно-розово, с нюанси на сиво. Не знам дали бе сън, но беше красиво.